В това свежо утро, начало на днешния великолепен ден, ще направим елементална медитация, която ще ни свърже с 4 елемента, които ни съставляват. И така, намерете удобно за вас място, на което ще се чувствате спокойни и защитени. Седнете или легнете, както е по-удобно за вас. Отпуснете тялото си, усетете го как натежава. Притворете нежно очите си. Направете 3 дълбоки вдишвания и издишания, като насочите поглед навътре към себе си. Отправете вниманието си към мястото, на което седите или лежите. Усетете точките на допир с повърхността. Какво е усещането? За твърда или мека повърхност? Топло или студено? Приятно или неудобно? Дишайте бавно и спокойно. Сега си представете земята под вас, надолу под пода, на който седите, и по-надолу под повърхността на земята. Спуснете се мислено на още по-голяма дълбочина, като визуализирате корен, който ви свързва с тази земя. Почувствайте връзката си чрез този корен. Вдишайте дълбоко мириса на влажната и топла почва. Свържете се с нея и вземете всичко, което ви е необходимо в момента от това място. Сигурност, защита, баланс. Направете дълбоко вдишване, благодарете и издишайте. Сега насочете вниманието си към представата ви за чиста и бистра вода. За някой това може да е морето, за други река, поточе, езеро, изворче. Това, което най-много се доближава до вас. Представете си, че е топъл летен ден и вие сте в тази прекрасна и свежа вода. Усетете с цялото си същество нейната мекота, движение, прозрачност, хладния и игалящ допир. Прекарайте ръце с разперени пръсти през нея. Отпуснете се и плувайте бавно и релаксиращо, ако представата ви го позволява. Коленичете в нея и я помолете да мине през вас и да отнесе далече всичко негативно, нечисто и тежко. Отдайте се на пречистващата й сила. Дишайте. След като усетите, че не е останало нищо повече, вдишайте дълбоко, благодарете и издишайте. Насочете вниманието си към въздуха, който вдишвате. Представете си, че сте нависоко в планината рано сутринта. Около вас е тихо и спокойно. Слънцето проблясва над главата ви, а въздухът трепти под златните му лъчи. Толкова лазурно и красиво е наоколо. Вдишайте дълбоко и усетете хладината и ведрината, които нахлуват през ноздрите ви и слизат в тялото ви. Достигат до всяка една клетка, като и носят от златния слънчев прашец и сребърния планински въздух. Усетете прилива на тази невероятно силна и очистваща енергия. Като преродени сте. Направете 4 дълбоки вдишвания и издишания, като на последното благодарите. А сега си представете, че навън е студена зимна вечер. Прибирате се премръзнал отвън и сядате до камината. Усетете как приятната топлина се разлива по цялото ви тяло и ви кара да се отпуснете. Приближете се и седнете по-близо. Вгледайте се в огъня, в неговата мощ и жизненост. Става ви все по-топло. Цялото ви тяло е загрято. Усещате топлината по кожата и лицето си. В очите ви се отразяват игриви пламъчета. Пуснете ги да влязат в сърцето ви. Почувствайте как и то се стопля и заиграва. Как ви дава сила и енергия. Можете да свършите всичко, което отлагахте досега. Можете да постигнете всичко. Вдишайте дълбоко, благодарете, издишайте. Осъзнайте силата и присъствието на всеки един от елементите във вас. Земята, водата, въздуха, огъня. Те са част от нас и ние сме част от тях.
Върнете осъзнаването си към тялото и това, което ви обкръжава. Размърдайте ръцете, краката, главата си. Когато сте готови, отворете нежно клепачите си. Задръжте с вас през деня всяко едно от усещанията си. Благодаря ви, че споделихте тази сутрин с мен. Желая ви любов и красота в прекрасния ден, който ви предстои.